Парите, определени за експедицията, не стигат дори за пътните разходи на изследователите. Затова те се отправят към ледения континент на импровизиран автостоп. Използват свободните места, останали в корабите и самолетите на другите антарктически държави. Българската база се нуждае от спешен ремонт на водопровода и ел-инсталацията. За да оцелеят на острова при минусовите температури, учените имат нужда и от пълноценна храна. Тон провизии е необходим за първите 2 месеца. Има родолюбиви българи, които помагат с каквото могат и го правят от сърце. Някой ни дава мед, друг ни дава шише ракия. Веднъж набавена, храната трябва да се разпредели и изготви. И така всеки ден за почти 4 месеца. С тази отговорна задача за 3-та поредна година се нагърбва Галя Виденова. Стремя се да им създавам усещането, че поне като седнат на масата са си вкъщи. Една България на 14 000 км от София. Много хубава България. Нашите антарктици получават за труда си по $9 на ден. За сравнение, колегите им от Чехия и Испания разполагат с между 50 и 100. Учените ни отиват на ледения континент по време на полярното лято. Казват, че най-трудно им е да свикнат с белите нощи. Много често се е случило 5-6 часа да не знаеш дали е сутринта или вечерта. Имали сме такива изненади. Хора в 6 часа да стават и да отиват да си мият зъбите, защото мисли, че е сутрин, а пък то фактически е 6 часа след обед. Експедицията трябва да се върне в началото на март следващата година. За BTV новините, Лиляна Боянова.